Здравейте, приятели, Васята е тук. В това видео ще ви покажа как да създадете дигитален продукт. От началото до края. Ще ви покажа кой софтуер да използвате за създаване на съдържание напълно безплатно. Още един софтуер, с който може да правите абсолютно всичко. Качване на съдържанието, да го предлагате онлайн, да създадете лендинг пейдж, продажбена фуния, дори да правите имейл маркетинг. Ако ви е интересно, останете с мен до края на видеото, за да ви предам тази информация. Обещавам, че ще бъде полезно. Окей, без да губим излишно време, направо влизам в ChatGPT и му казвам, че искам да създам дигитален продукт на тема духовно пробуждане. Казвам му да ми направи 5 промпта, за да мога да генерирам изображения и също да ми направи 2-минутен скрипт, който мога да използвам за VoiceOver, за да създам видео с тези 5 изображения. И ChatGPT, както винаги, си върши работата перфектно. Следващото нещо, което трябва да направя, е да прехвърля тези промптове на телефона, за да мога да използвам CapCut, за да мога да генерирам изображения. Това нещо се случва напълно безплатно. Единственото нещо, което трябва да направя, е да вляза ето тук долу в настройките, да избера хоризонтално видео 16:9, все едно за YouTube нормално видео, пействам промпта и както виждате, CapCut генерира доста добри изображения. Не е като Midjourney, но Midjourney е $40 на месец, мисля, че. А с CapCut можете да правите това нещо безплатно, неограничено. Правя това нещо с абсолютно всичките от 5 промпта, за да мога да имам 5 различни изображения. И след това даунлоудвам изображенията на телефона. Когато сваля всички изображения, ги прехвърлям на моя компютър, за да мога след това да ги обработя и да създам самото видео. Окей, продължаваме натам. Реално, за да създам VoiceOver, връщам се в ChatGPT, копирам си целия скрипт, отивам в ElevenLabs. Това е най-добрият сайт за генериране на VoiceOver. Идвам на Text-to-Speech. Пействам си целия текст. Съответно, всеки един може да си избере как да звучи, дали да бъде мъж, дали да бъде жена. В момента няма да се спирам на това. Предполагам, че всеки един би могъл да се справи с подобно нещо. Елементарно е. Натискам Generate Speech. Have you ever felt like there's something more to life than what you see? Something deeper, calling you from within? This is the beginning of. Окей, готово е. Когато е готово, идвам ето тук долу. Само, че то не се вижда от главата ми. Идвам ето тук долу и просто го даунлоудвам на компютъра. Окей, когато вече имам 5 изображения и VoiceOver-а, връщам се в CapCut, импортвам ги ето тук с този бутон от компютъра в софтуера и след това ги добавям всичките в таймлайна. Виждам, че самите изображения са на половината на VoiceOver-а, даже и по-малко. Реално, фащам всяко едно изображение и просто ги правя малко по-дълги, за да може да напаснат с VoiceOver-а, за да не се получи така, че да говори и пак тук да има черен екран. Трябва да са равни. Следващото нещо, което искам да направя и което е силно препоръчително, е да добавя Captions, субтитри към VoiceOver-а. Идвам ето тук горе на Captions, избирам Auto Captions, английски е езикът по дефолт и просто натискам Generate. И виждате, че CapCut прави субтитрите за секунди. След това трябва да съм на някой от текста. Идвам ето тук в дясно, избирам Templates и мога да избера примерно ето този. Разбира се, това е Pro темплейт, но много от готините темплейти всъщност са абсолютно безплатни. Избирам ето този безплатен. Ето вижте за какво става въпрос. Have you ever felt like there's something more to life than what you see? Something deeper, calling you from within? Другото готино нещо, което искам да ви покажа, е как да направите самите изображения все едно да се движат. Трябва да сме селектнали изображението, тук да сме на видео и това се прави с така наречените keyframes. Елементарно е. Виждате, има scale, има position. Реално добавям keyframe, виждате, че пише add keyframe. След това отивам на края на изображението,
Трябва да съм на него, разбира се. Отново добавям keyframe и scale го променям, да кажем, на 120%. Ето вижте сега какво се получи. Have you ever felt like there's something more to life than what you see? Something deeper? Виждате, че все едно изображението се движи, което реално според мен е по-добре да е така. Разбира се, CapCut е софтуер с неограничени възможности. Показах ви доста basic неща в момента, но всеки един може да разгърне потенциала си на максимум и да направи невероятни видеа с този софтуер напълно безплатно. Окей, сега следва същината на видеото, защото ще ви покажа един софтуер, с който може да правите абсолютно всичко. Айде да започваме. Софтуера се казва System.io. Линк за регистрация има в описанието под видеото. Този софтуер е напълно безплатен за винаги и можете да правите абсолютно всичко с него. Имейл маркетинг, да създавате фунии. Виждате, че имате 3 безплатни фунии. Куп други неща, ивенти, интеграция с всяка една разплащателна система, блогове, дори link in bio опции, e-commerce, физически продукти, наложен платеж. Виждате, че имате онлайн курсове, студенти, които можете да проследявате развитието им, общества, affiliate маркетинг, 24/7 customer support. Отговарят се може би около 1 час, но пак е невероятно. Team Management, всякакви видове интеграции, Google Sheets, Google Meet, Zoom. Просто това е най-добрият софтуер. Най-добрият софтуер. Нека сега да ви покажа как изглежда отвътре. Ето така изглежда софтуерът отвътре. В момента се спирам на Main Dashboard. Имате всякакви видове опции. Между другото, ако това ви е интересно, пишете в коментарите, ще направя отделно видео как да се използва този софтуер от А до Я с всичките му опции и функции. В момента се спирам ето тук на Assets, тъй като идеята на видеото е да ви покажа как да си качите дигиталния продукт. Идвате ето тук на курсове. Аз вече го направих, за да не губя време в излишни кликове и нали, да ви обяснявам празни приказки. Реално ето тук Add a New Course. Добавяте си курса, правите му име, това са елементарни неща. И ето как изглежда отвътре. Можете да добавяте модули. Съответно под всеки един модул вече можете да добавяте лекции. Има различни темплейти. Може да добавяте видеа, снимки, каквото се сетите. Софтуера е absolutely fully customizable и е напълно безплатен за винаги. Отново го повтарям, това е супер. Ето как изглежда примерно един модул с видеята под него. Можете да добавяте видео. В случая това не е видео, но сега ще добавя видеото, което току-що направих. Реално кликвам на това. Виждате, че имате опция да добавите с директен линк, с empt или upload файл. В случая аз съм на upload файл. Избирам си видеото и го добавям. Елементарно е. И ето тук отгоре виждате, че има View and Customize Theme. По този начин вие можете да видите как изглежда вашия курс, като може да променяте цветовете, както си искате, на каквото си искате. Може да променяте съдържанието, тук може да има снимка, може да има текст, може да има видео, може да има квиз, може да има въпроси с отговори, може да има абсолютно всичко, напълно безплатно. Може да се научите как да правите това нещо. В случая излизам от това и другото, което искам да ви покажа е, че всъщност тук може да имате лендинг пейдж и фунии. Ето тук на Websites отивате на Sales Funnels, отивам на Spirituality Course и както виждате, ето тук имам Edit Page. Абсолютно fully customizable софтуер за фунии, имейл маркетинг и всичко. Виждате, че аз съм си поиграл малко, за да ви покажа как би изглеждал един лендинг пейдж. За да не губя време просто да го правя това пред вас, го направих предварително. Може да добавяте снимки, текст, видеа, Q&A накрая,
каквото се сетите. И ето как изглежда самата фуния. В случая това не е фуния, ми е просто един лендинг пейдж. Но ако дойдете ето тук и добавите Add Step, виждате, че имате опции за Upsell, Downsell, Thank You Page, Sales Page, Opt-in. Имате опции за каквото се сетите. Напълно безплатно. Отново ви казвам, че линк за софтуера може да намерите в описанието под видеото. Ако ви е интересно това, ако ви е полезно, ако искате да се възползвате от този безплатен софтуер, просто напишете един коментар, дайте лайк на видеото и ще направя подробно видео как да го използвате. А ако искате да ме подкрепите, абонирайте се за канала, дайте един лайк и ви желая успех в създаването на онлайн бизнес.